Здравейте, приятели! И ви снимаме ноги кончи. И така, гикон. Гимно, дактилус, коши. Така, я да го видя, защото така си отпорило. Отпорило си остат. Това е много горещо, между другото. Те през деня обичат топлината, но през деня се крият. Някъде в дупките ловуват нощем. Това е нощно животинче. Отворила си устата точно като крокодил. И така, гикон, балкански гикон, гимно, дактилус, коши. Гимно, дактилус, коши. Народ го държа на слънце. Светлината е друга на слънце. Отворила си устата гущерчето, подобно на крокодил. Явно се регулира телесната температура, ако му е много горещо. И явно му е горещо. Е така. Гимно, дактилус, коши. Балкански гикон. Те са два-три вида или три вида с подвидовете. Дори има теория, че гърците, като се засели на черноморските градове Варна, Месенвре, там Несебър и другите, са принесли със себе си гекона. И така, гекон, балкански гекон, много симпатичен гущер. Мили приятели, посещавайте моите канали. Благодаря ви!